заплата, не чакам и пенсия. Имам млада жена, с която мога да бъда само с професия. Запитах многото хора, живеещи в царския двор. Без приятели казаха, не мога да работя по договор. За малко свобода напуснах София. Останах без дом, загубих си парите. По улиците само мога да пея и през сълзи да си търся мечтите. Когато дойде ми краят, ще опитам да бъда готов. Белите червеи ще работят по договор над моя покров. Аз съм студент ветеринарна медицина. Надявам се някой ден да бъда достоен да се научен като вас. И ако мога един призив към остаряващите сърца на бързите умове на хилядолетието, вътрешен глас. Шумът отеква в мъглата, прокрадва се безлика тя. Градът застива в тишината, да се бори не може вече тя сама. Къде е цветът на морето? Къде е щастливият край? Спомни си сънят на земята, чуй своя вътрешен глас. Чуй своя вътрешен глас. И ето, мъжете в трамвая прегръщат своята съдба. Танцува тя сама в полята, кръжи над нея странният пейзаж. Къде са сега телата? Къде е тромавият плач? Спомни си сънят на земята, чуй своя вътрешен глас. Чуй своя вътрешен глас. Благодаря.